когато фризьорът ти не ще да ти пострижи бретон. Аре, човек, искам да се усложня живота. Не. С това евро достатъчно сложен стана. Ако ти е скучно, направи си бретон. Ако съвсем си полудяла, искай бретон в зимата. Обаче, ако имаш моя късмет, фризьорката ти няма да се надъха на прищевките ти, а ще те погледне така, както майка ти те гледаше, когато на 16 се прибра 6 часа след вечерния си час и тя те свари в коридора. Или пък още по-лошо. Казай, че напускаш работа и ще ставаш инфлуенсър. Не. Пепито ми каза истината, не успях да я кандисам за бретон, обаче белият косъм така ярко и светна в очите, че от вратата за краката избоята. Но така е в Angel Cosmetics, отдалече ме фиксира и прозира как да ме провокира, аджаба да вляза и с 5 турби в бързината да изляза. Приема и годините с достоинство, викат. Ами добре, ама избоя, защото вижте само как лъсна какави Марелка след една боя, правилни продукти и само сешуар. И дали трябваше да режем бретон, не знам, със сигурност, обаче усложняването на живота се отлага за следващия път. Понякога е по-добре фризьорът ти да не ти вайбва, аз обаче ако ти вайбвам, последвай ме.